Добро утро! Излязахме от хотела вече и вървим към гарата. Имаме час половина да стигнем до летището. Надявам се да се оправим, понеже всичко е на немски. Днес е понеделник и е много шумно. Тук събота и неделя почти нямаше хора, които да работят. И днес още от сутринта са започнали и строежите, и магазините са отворили. Изключвам пълно със живот просто. Много ми се спи, куфъра ми тежи супер много. И ще снимам такава движение днеска. Купихме се вече билети, направо беше гати филма. Супер сложно, дори да натиснеш английското меню, пак ти ги изкарва на немски нещата. Вече сме тук и чакаме влака да дойде, за да отидем към летището. Летището, сигурно виждате, супер съм изморена, много ми се спи. Разбрахме къде трябва да отидем, направихме се онлайн чекин и ще спуснем по над цигара и отиваме на проверка, за да минем от друга страна в безметната зона. Най-големия кръг на света просто, докато си увия куфара във фолио. Минаха 100 часа, половината фолио се задръсти там на тръбичката. Стаяхме си ние куфарите вече и отиваме сега да минем проверката. И имаха предложение компанията за нас, понеже няма да летим с самолета, който трябваше. Ще летим с друга компания и ни предложиха да останем за една вечер в хотел на техни разноски и да възстановят сумата по билетите. И утре да летим обратно към Варна. Това отново по същото време, но ние решихме да се приберем още днеска. И сега пътуваме натам. Ме изключвам голяма пашка. Страшно много хора пътуват към Варна днеска. И бързаме сега за самолета. Въобще няма да остане време за безметната зона, защото има страшно големи опашки. Тук летището е огромно. Трябва да отидеш 1 км напред и после слизаш по стълбите надолу, вървиш 1 км на другата посока, откъдето си дошъл. Просто огромно летище. На летището има зона за пушене, понеже има 100 човека пред нас на опашката, решихме да дадем да пушим. Самолета в момента е 2:05 и все още не сме излетели. Трябва да излетим в 13:40. Надявам се да излетим скоро. Изключвам много хора, още се настаняват. Все още не сме излетели. И тук някакво самолетче ще каца. Върху нас ли ще каца, не знам. Много се лича, че си в Германия, защото полетата са толкова перфектни. Още като на идване, като ги видяхме, просто знаехме, че сме влезли в Германия и изглеждат страхотно. Във Варна ни вече също са така подредени, както в Германия. Така че не само те си имат хубави нива. Варна! Така, минава 6 часа, вече сме на летището във Варна. Взех си куфъра в страхотно състояние.
И сега ще потърся офис или нещо такова, информация или не знам аз, за да мога да видя дали понеже има такава възможност за правата на европейските пътници, понеже не беше сменен самолета в последния момент, в смисъл разбрахме на летището и полета закъсня. И се води всъщност в сайта, погледнах още докато се качим на самолета, пише downgrade на полета и общо взето е нещо такова. И ще погледна за такава информация и по-късно пак ще се включа. Вече владец също би трябвало да е дошъл тук на летището и да не ни очаква. Купила съм му един парфюм, който мисля да му дам още сега. И надявам се да успея да заснема неговата реакция. Срещат на летището.